Какво е усещането да сте сред финалните 6 в X Factor? Това стана факт след вчерашното предаване. Ми става се по-трудно и по-трудно. Останахме само 6. Много силна конкуренция тази година. Този сезон е много силен. Но ние се стягаме и сме готови за конкуренцията. Работим усърдно, репетираме почти всеки ден. Плюс това за нас е огромно удоволствие да сме в X-Factor и изобщо да сме на сцена всяка седмица. И ще давам всичко от себе си и ще видим докъде ще стигнем. Какво означава X-Factor? Какво трябва да притежава един музикант, за да бъде X-Factor? Освен пеене, трябва да... Трябва да си артист, трябва да пееш със сърцето си, трябва да чувстваш музиката, да пееш за хората и да се танците раздаваш. Танците също много, много важни неща, трябва да можеш да ние танцуваш. Ние това го осъзнахме по време на формата, танцувахме няколко пъти. И го подобрявате с всяко предаване? Да, може би да. И още трябва да го подобряваме. Как оценявате конкуренцията в предаването? Кой ви е най-сериозният конкурент за първото място? За първото място. Ние се стремим към първото място и имам предвид, не че не искаме да спечелим, всеки иска, но не ни е това топ идея. Ние искаме да се развием като музиканти и да продължим това, което сме започнали и след формата, да не приключи всичко до формат. Специални благодарности към Добрич Онлайн и всички зрители на телевизия Добруджа. Благодарим ви, без вас сме за никъде.